имейте твичери. Днес за първи път ще правим челлендж. И то не какъв да е челлендж, ами BBQ челлендж. Ще правим барбекю, но преди това ще правим риболов. Какво представлява предизвикателството? То по-скоро ще е състезание. Сега обяснявам правилата. После като дойдат и другите, понеже ще дойдат малко по-късно, ще им обясня на тях. Кефал една точка, костур една точка, штука две точки, за риба над килограм пет точки. Който остане на последно място, той ще плаща месото за скарата. Който остане на предпоследно място, той ще прави скарата. Приготвил съм малко по-късно, ще ви разкажа какъв е този бокс, дето прилича на огромен фенси лъкшери бургер. Приготвил съм да изпечем 5 кг месо, така че ще бъде супер забавно. Останете с нас до края. За първия спечелил, то ще има 50 лева. За второ място ще има воблер на Lucky Craft от нашия спонсор Fishing Zone. А на трето място шапка Twitch Fishing зимна, понеже така или иначе вече почва да става хладно, идва есента. Ние ще бъдем май 5 човека, за всеки ще има понеже. Пишете в коментарите, искате ли да правят такива състезания и за в бъдеще и дали това ви е интересно. Хайде отиваме да ги ловим, дано днеска има активност и да се получи добър риблов. Какво става, германец? Къде са другите? Ей, горе са. Баш ми е драво. Здрасти, Стефан. Мартин съм аз, приятно ми е. Какво става, има ли нещо? Е, сега фанах една. Айде, чай, сега ще се качим горе. Проблема или? Не, малка. Да? Бебештук. Ама един вчера показа една 6. Какво става, бе, момчета? Е, вие всичките с шапки. Е, как? Като викаш, като за банкета. Слушайте, момци, каква е? Правим състезание. Последния плаща месото. Предпоследния цъка с карата. Първото място взима 50 лева. Второто място воблер Lucky Craft. И третото място взима шапка Twitch Fishing. Точно 5 човека сме. За всеки ще има по награда. Е, сега фанах една. Ма жалко, че не ми се броят точки. Закъсняхте, а вехте ушли 5 минути по-рано. Ще съм с 2 точки напред. Това ти е за деня. Аз кара не съм правил никога. Аз ще направя. Мисля, че ще е интересно. Аз мисля да я правя. Що бе, и ти ли не си? Пичове, някой като плане нещо ми праща по Viber. Е, да бе. Памет от телефона, бе, ти на снимаш, еми не, ти се броят рибите, тогава ще трябва плащаш на даката или на криза, ти ги снима. Я нямам телефон. А, супер, супер. Хубаво, аз съм близо до вас, дома. Ей, аз си забравих кутията с примамките ли, бе. Ей, днеска на какво ще заложа, пак на Jackson Deadfold, фишове и урфенс. Вца ще ги пробвам и на кранкове. И общо взето е това. А, и тук имам плитко газещи, които също мисля, че ще донесат успех. Ето такива като този. И този, понеже не е много дълбоко и мисля, че с тия Lucky Craft ще успеем да хванем нещо. Да, къде там изтряска костура вчера. О, баш там изгони къде. Тя ми удари ли? Удари ли? Верно ли? Абе, аз плитко стихам тръска. Абе, момче. Аз май преметнах през жицата. Да. Дали е възможно да ме пребие ток? Не. А? Не. Най. Дай. През жицата ли съм? Стиски. Чакай. Къде аз не виждам, бе, върто? Е, на 50 санта от жицата си. Ти си, прави тук. А, как се фана? Ти викаш си с оригиналния гащеризон на Адидас. Нещо, не иска да върви. Оп, две точки! Какъв е това бебештук, бе, брат? Абе, брои се, бе, брат. Две точки са си, две точки. Това не се брои. Брои се, бебештука, две точки. Повеждам, пичове. Верно, срамно, подмолно, но повеждам. Такта е там с неопрена и му ги закача отдолу. Това е за аквариума, бе. Две точки. Аквариума не, аквариума брои се. Такива са правилата. Аз си помислих, че съм закачил водорасъл.
Дака, на пътя ли ги ловижа? Ай, аз съм напред с едно. Едно щукле, знаеш какъв размер? Колкото блесната. На тая ли опана? Не, на въртяща, ама е такова, че. Аз помисля, че е водорас. Марто вика, това не се счита. Викам штука си. Има ли нещо? Имаш един удар с падането ми да е там, обаче им гадам да се пе. Ма добра или не разбра? Аз хванах една трофейна. Е така. Какво викаш, бе, Марто? За намерени примамки, точки ли? Не, какво намери? Не. За скъсани има. А, тя примамка е пупката, да минус една точка. Отиваме ние на бързата вода. Три точки. Аз пак го помислих за някакво дребно щукле. Риболова е много тегав за сега. Едно щукле и един костур, което прави три точки. Другите все още няма трива. Стефан имаше два хубави удара. Оп! Но за съжаление, той се релиз на самичи. Нищо, имаме го заснето. За съжаление, рибите още не са активни до момента. Надяваме се да се активизират и да се получи добър риболов. Но и да не се активизират, аз вече съм напред с три точки. Йоу! Ко става, бе? Нищо, заплетох брутално, скъсах и изгубих 70 метра в окно. Верно ли, бе? Ела, вземи моята върлица другата. Не, ще се оправя. Кажи, че съм бесен, бати, шишко да пускай. Елате тука, бе, защото ако нямате удар надолу. Чо, Кавел? Стефан имаше 2-3 удара, аз извадих един костур и това е за сега. Пак слабо, ама има движение. Е, какво стана тук са? Не разбрах. Некак си го фанах през корема това щукле. Ма не, аз усетих удар. Усетих удар и без диска съм го ковнал. Чай, ще пробваме да го спасиме. Не, ще се оправи. Ха-ха! Малко ново от сърце. Малка писалка. Пускаме. На устият. Криско е панал един штук е сай той. Верно ли? Хубав ли? Да. Не, бебе. А, нищо, брой се. Кажи му, че го вода с една точка. Една точка и за Стефан и да връщаме костура. Починава да става интересно, но риби още няма кой знае колко. Той Марто ще ме пусне първи, за да скъсам. Още две точки. И то удари на по-интересен Сара. Абе, аз го служих това да фана нещо голямо, а то пак бебета, човек. Малко по-тихо е. Единя ми постана направо аванс към я. Града? Само пипът ти се откачат. Не знаеш как къл. Да. Бате, тук скъсаш ахилеси, минискуси. Предизвикателството приключи. Аз съм на първо място с 5 точки и след това е Крис с 2. Който печели воблера и на трето място е Стефан, който печели зимната шапка. Чели шапка, зимна, точно за момента, на 40 градуса. Четвърто и Марто са дакта. С тях ще правим скарта. Понеже аз печелих първото място, месото от мен. Те купчета ги намерихме в Калфланд. Казва, че с едно такова може да се изпекат 6 кг паржоли. Сега ще проверим дали наистина е така. Ето ги пържолите тук. След като махнете кутията, всичко си е подготвено, няма нужда да има някакви бензини и други такива работи запалими. Има фитил, просто го слагате. От другата страна също има фитил, палите фитила и трябва за 10 минути да е готово. Затова се казва 10 Min BBQ, може да видите страницата им долу в описанието. Има линк.
е хоби, което създава приятелство, обединява хората в благородни каузи, като опазване на природата и заребяване на реки и язовири. Хоби, което разбива социалните статуси и суетата на съвременния свят. Не е важно дали взимаш 500 лева или си милионер. Важен е пламъка и искрата, която обединява рибарската гилдия и общество. Именно затова хобито е велико. И бързо станаха пържолките. Обаче поукъсняхме с времето, казахме на жените, че се прибереме в 12 часа. Сайди. В момента... Не, 12.25. Аз сме на час и половина път, а и още не сме хапнали. Обаче понеже ни е хубаво, взели сме си барбекю сосче и табаско, за да ги откусим. Айде, че ще ги изгорим в тия ребърцата. Така приключи днес състезанието, сега хапваме и се прибираме. Ако това предизвикателство ви е харесало, искате да правим още такива подобни и интересни неща, абонирайте се и напишете долу в коментарите какво искате да ловим следващия път. Айде, чао от мен! И какво беше? Не изяжда мечти си, яжда свинско. Да, това е добро. Покрай барбекюто. И то същото и те оттам двамата и те тримата. Дойдохме за риба.